В миналото видео разбрахме как да настроим нашата графика и как да запазим шаблон. Припомняме съвсем накратко, ако например искаме да променим фона на тази графика на бял, този път ще използваме Advanced Settings от зъбното колело, избираме цвят на фонът бял, Confirm, и ако искаме да запазим тази графика, използваме дискетката под номер 2 съответно, даваме име на нашия шаблон и той вече е готов. Как може да управляваме самите шаблони? От зъбното колело, тук в дясно, виждаме всички наши шаблони. Може да запазим това, което сме направили сега, припокривайки шаблон 1 в случая. Може и да изтрием, ако сметнем, че този шаблон не ни е нужен от червения хикс. Именно това ще направим. За да сменяме удобно от един шаблон на друг, просто трябва да кликнем с левия бутон на мишката на съответния коефициент на шаблона. Ако желаем не този да бъде шаблон по подразбиране, а този, който създадахме преди малко, за целта трябва да използваме това зъбно колело Set as Default. Confirm. Така всеки път, когато отваряме нова графика, графиката ще изглежда точно по този начин, който за нас е най-удобен. Това бяха шаблоните. А как да запазим целия изглед на самата платформа? Използват се тези индекси. От тук може да ги управляваме. Отново от зъбното колело. Препоръчвам ви да премахнете опцията AutoSave, така че винаги да сте под контрол какво запазвате и в кой момент. Така ще избегнете даден шаблон да се препокрие с нежелани от вас промени. Виждаме, че в момента имаме няколко шаблони, като първият Default Layout е този. Изглежда по точно такъв начин. Ако искаме да запазим тези промени, за да може и в бъдеще да бъде така, Save Changes, дискетката, и така каквито и промени да правим, колкото и да разместваме прозорци, в момента в който цъкнем отново върху шаблон 1, тези промени ще се върнат точно по начина, по който сме ги оставили.